Здравейте и добре дошли в моя нов YouTube канал. Аз съм Рая и от 10 години живея в Англия. Много се вълнувам, тъй като това е първото ми видео, което снимам за YouTube. От доста време се канех да го направя, но просто сега дойде момента и се радвам, че е точно на тази тема. Така и не можах да накарам мъжа ми да снима с мен, но има страшна сценична треска и за това аз ще разказвам от наше име. В видеото ще отговоря на доста въпроси, като например защо взехме това решение, колко време ни отне да вземем решението, от колко време сме тук в Англия, малко предистория, дали имахме някакви страхове относно завръщането ни в България и как се подготвихме за него, така че останете до края. Започваме от начало с отговор на въпроса от колко време живеем в Англия и каква беше причината всъщност да дойдем тук. Аз живея тук от 2015 година, дойдох тук след като завърших средното си образование в Пловдив, а мъжа ми, който е 2 години по-голям от мен, е дошъл 2013 година, отново когато е завършил средното си образование, но в Благоевград. Истината е, че от много малка имах желанието със семейството ми да живеем някъде в чужбина. За мен чужбина беше някакво място от приказките, в което мечтаех да живея. Незнайно защо, не мога да си обясня това сега. Но моята първа братовчетка от доста години с нейното семейство живееха в Англия и затова реших, след като завърших средното си образование, да дойда тук, за да уча в университет. Но тогава имах и една огромна дилема, която трябваше да реша, дали да замина с моите родители и сестра ми в Германия или да дойда тук сама в Англия при братовчетка ми. И тъй като аз никога не съм учила немски и за мен това е неразбираем и сложен език, който дори не искам да се опитам да уча, а английския го уча от втори клас, ходила съм и на уроци по английски и за мен беше много по-лесно да взема това решение да отида в държава, в която говорят на език, който аз знам. Или поне аз си мислих, че знам до момента, в който не дойдох тук да живея и чух с какъв акцент говорят англичаните. Тогава осъзнах, че английския, който ни учат в училище, няма нищо общо с британски английски. Затова реших да си дам година почивка, в която да работя, да се социализирам, да свикня с новата среда и начин на живот, да се запозная с нови хора, да се интегрирам и да съм по-уверена, когато говоря на английски. Но колкото и да се опитвах да се интегрирам, аз винаги подсъзнателно или нарочно си търсих българското. Търсих си българската среда, българските приятели, да ходя на български партита. Просто от самото начало започнах да осъзнавам, че Англия не е моето място, англичаните не са моите хора. Но от тези партита се запознах и с мъжа ми и общо взето от самото начало аз усещах, че искам отново един ден да се върна в България да живея и нямах търпение да завърша университет и това да се случи. Разбира се, плановете не винаги се развиват така, както ни се иска. С мъжа ми записахме заедно университет и заедно завършихме и малко след като завършихме университет, аз забременях с първата ни дъщеря. Отне ни доста време, докато вземем това решение да се приберем за постоянно в България, тъй като моето желание беше много по-голямо от това на мъжа ми. Ето я и първата ми дъщеря. Кажи, как се казваш, мамо? Ивайло. Кажи здравейте. Здравейте. Всъщност мъжа ми също имаше желание, но може би винаги е имал този по-голям страх, докато аз не ги обмислям чак толкова нещата. Аз повече действам и след това вече, ако е било грешка, си чукам главата. Ето го и Малчо. Кажи, мамо, как се казваш ти? Изабел. И на колко си години? На 2. И сега ще станеш на колко? На 3. На 3. А Ивайло на колко ще стане? На 5. Ей! И да минем по същество, защо всъщност решихме да се върнем в България. Тук ще говоря единствено от мое име, не мога да говоря от името на мъжа ми, тъй като малко ни се разминават някои възгледи и причини. Както ви казах, аз от самото начало осъзнах, че тук не е моето място и много тъгувах за България.
Имала съм много моменти, които съм плакала с глас, че не искам да съм тук, че искам да захвърля всичко и да се върна. Ходих на работа с колело първите години, 40 минути в посока минимум, няма дъжд, сняг, вятър, каквото и да е времето, аз все си бях с моето колело. Минавах покрай една река и там вятъра беше просто много жесток. Аз едва въртях педалите на това колело и всеки път с крокодилски сълзи не спирах да нареждам през целия път. Да, общо взето, една от причините е също така времето, ужасното време тук, липсата на слънце, толкова много дъжд, вятър. Съгласна ли си, мамо, с мен? Да. Дори малката ми дъщеря преди половин година започна да се оплаква от болки в колената и съответно аз я заведах на лекар, което е другия проблем, който ще обсъдим по-късно. И те ми казаха, че това може би е скок в растежа и не трябва да се притеснявам от нищо. Аз попитах дали е възможно да я от влагата, от липсата на слънце тук и дали да я увелича витамин D, калция, и те ми казаха, ами това е много добър въпрос. Аз на своя глава започнах да й давам допълнително магнезий, витамин D, калций и проблема изчезна. Кажи, мамо, защо искаш да се върнем да живеем в България? Защо там е нашата родина и е по-хубава, а тук не е нашата родина и не е по-хубаво. Едната причина, поради която решихме да се приберем точно сега, е възрастта на децата, тъй като смятам, че тя вече има една много хубава основа на английския език, може да го говори перфектно, но ние сме се постарали и двете деца да говорят и перфектен български, като сме забранили какво вкъщи? Да не говорим на английски. Забранено е вкъщи да се говори на английски, за да може да говорим само на български и те да владеят българския по този начин. И тъй като тя сега е на 5, от септември месец започва трета група в България, подготвителна група, която ще ги подготвя за училище, а ти вече можеш да сричаш и да пишеш български буквички, нали? Затова преценихме, че за тях двете ще е по-лесно да започнат от градина в България, да свикнат, да вървят наравно с връстниците си, тъй като ако я бяхме хвърлили нея директно в училище, първи, втори или който и да е друг клас, тя със сигурност ще е доста по-назад с материала и това ще я потиска и ще влияе на нейните емоции. Другото е, че колкото по-дълго време оставаме тук, толкова повече те свикват да говорят основно на английски език, защото им е по-лесно, защото по цял ден, по-голямата част от деня, те говорят на английски с техните връстници, приятели. Лично мое мнение е, че децата в България растат много по-свободно и щастливо. Там има тази социална среда, която ни липсва тук, въпреки че ние живеем в селце, в което има доста българи и много често се събираме с тях. Просто нашия начин за социализиране е съвсем друг от този на англичаните, например. Има много българи, на които им харесва живота тук. Чувстват го много близо до себе си, но това не е което ние чувстваме. Относно здравеопазването има доста плюсове, но има и минуси, както смятаме навсякъде. Аз общо взето не съм имала кой знае какъв лош опит с лекарите тук, като оставим на страна това, че изписват парацетамол за абсолютно всичко, дори за дископатията на баща ми. Може би единственият ми лош опит тук беше раждането на първата ми дъщеря, тъй като ме израждаха буквално като куче по време на COVID. Но това е друга тема. Просто тук е дразнещо как за всичко трябва да чакаш страшно много време, като например да извадят сливиците на дъщеря ми, чакахме година и половина в waiting list. Но да оставим здравеопазването на страна, няма да се впускам много в тази тема. В TikTok няколко пъти съм споделяла, че в селцето, в което живеят и моите родители, както и родителите на мъжа ми. И през всички тези години сме си били много голяма подкрепа.
винаги сме били заедно на празниците и сме могли да разчитаме едни на други. Страшно много ни помагат и с децата и беше трудно да вземем това решение, тъй като ние се прибираме сами, а те остават тук. Съответно в България ние започваме от нулата, без абсолютно никаква помощ от никого. През тези години, в които съм живяла тук, съм изгубила едната ми баба и двамата ми дядовци, на които така и не успях да кажа последно с Богом. Тези неща много тежат и остават един белег за винаги и всъщност си даваш сметка колко струва да живееш в чужбина. И за съжаление тези моменти, които сме изгубили с близките ни, никога не може да ги върнем. И винаги, когато сме си ходили на почивки в България, още когато видя от самолета родината, ми се насълзяват очите. Когато стъпя на българска земя, просто не мога да ви опиша какво е чувството, което изпитвам. Просто цялата ми душа и сърце се изпълват. Просто се чувствам облегчена и се чувствам на мястото си. А когато дойде момента да се връщаме обратно в Англия, е най-гадният момент. Тогава отново плача, но защото не искам да си тръгвам, не искам да се връщам обратно там, а искам да остана в България, където чувствам, че е моето място. Това чувство и тази емоция завинаги ще останат в мен. Няма да ги забравя никога. И не мога да ви опиша сега колко съм развълнувана и щастлива, че билетът ни е еднопосочен и този път ще стъпим на българска земя и няма да броя дните до нашето връщане в Англия, а просто ще останем там. Но има и голяма доза притеснение и може би малко страхове, но те са повече от страната на мъжа ми, тъй като аз от самото начало в главата си нямам опция, в която да си представям, че ние няма да се справим. Аз вярвам в нас и вярвам, че където и да отидем, ако сме упорити и имаме желание, ние ще се справим. Този път за първи път си празнуваме нашите родени дни в България и за първи път живеем там. По принцип живеем в Англия, ама там ни е родината и е по-хубава и е по-топло. Мъжа ми се интересува много повече от политика, постоянно следи новините и може би това му влияе доста. Аз гледам да ги избягвам и това до някъде е лошо, но и хубаво. Притесняваме се от това дали ще си намерим работата, която искаме, дали здравеопазването ще е както трябва, дали това, че законите там много не работят, ще ни пречи, може би ще е така в един даден момент. Има доста много въпросителни, които имаме в главата, но няма как да си ги отговорим, докато не отидем там, да поживеем и да видим. Подготовката за завръщането ни отне половин година, тъй като ние взехме решението да се завърнем януари месец и съответно от февруари месец започнахме да изпращаме багаж, тъй като сме повече от 10 години тук и имаме страшно много неща за изпращане. Март месец се прибрахме с мъжа ми за 5 дни, за да кандидатстваме за детска градина, да оправим лични лекари и някои документи. И съответно от тогава до сега почти всеки месец изпращахме багаж за България. Това е свързано и с доста разход. В крайна сметка при изпращането на последния курс, който беше 40 кашона, разбрахме, че най-доброто решение, което трябваше да вземем още по-рано, е да си закупим бус и да си изпратим целия багаж с бус. Всъщност, ние да се приберем с бус, заедно с целия багаж, но минало свършено. Трябват си и доста спестявания, за да си предприеме тази крачка. Дори за друга държава да заминаваш, спестявания винаги си трябват, заделени пари, докато започнеш работа. Плюс това всички знаем в България колко е скъпо и как бързо си вървят парите там. И последно да спомена как сме на емоционално ниво за това, което ни очаква. Всъщност започнахме да го осъзнаваме последния месец, колкото повече наближава времето, толкова по-емоционално ни става. Преди седмица предадахме обратно къщата на нашия хазяин
И сега живеем временно при моите родители и е доста тъжно да гледаме как други хора живеят в къща, в която толкова години е бил наш дом. Започна да ни става и доста носталгично и емоционално, тъй като, както казах, нашите родители остават тук и не знам кога ще ги видим отново. Може би моите родители ще ги видим отново другото лято. И е много трудно да приемем как досега сме били почти всеки ден заедно, живеем с моите родители на една и съща улица и когато си искаме си ходим на гости и в един момент няма да ги виждаме толкова много време. Това е колкото тежко за нас, толкова и за тях. Общо взето емоциите са много смесени. Хем ни е развълнувано за това, което ни очаква, за новия етап от нашия живот. Хем ни е емоционално и носталгично, че оставяме всичко това тук, нашите приятели, родители и среда. И общо взето мисля, че отговорих на всички въпроси, които исках. Ако имате някакви други въпроси, ще се радвам да напишете в коментар. Също така, ако искате, се абонирайте за нашия канал и харесайте видеото, ако ви е харесало. Това винаги съм искала да го кажа. Ще има много други нови видеа на тази тема, така че абонирайте се и следете. Чао! Чао!